Хора, аз съм Дивака 1.3.1 и не питайте какво стана, пукнах най-брутално. Умрях. Защо живота е толкова несправедлив, Как можах да умра като жалко човечи? Един шибан скелет, мамичката му на скелета, та ще му кая. Фрасна има бутна и пукнах като жалко човечи. И ние се пишем. Изчакайте един. И ние се пишем, защото има някаква такова нещо. Скайпа не е наред на всеки, даже и на Данчо, на Лудия човек. И моя, или мой. Той почна. Чакай, къде е Данчо? Искам да го видя къде е. Той каза, че застрои бараките. Той брат ме до мене. За това, че... Да, ние с него си пишем обаче. Брат ми като е до мен и нямам на представа защо винаги като взема да снимам в Goldcraft лаги като гъс. Я да видя имам ли... Пили. Така, това ми е свещената кирка. Чеках при зомбитата. Това беше зад кадър. Тук всичко. Един крипър беше взривил чесрумът. Почна да снимаш. Почва. И така. Нещо тук май бяхме оставили. Оставям пилито картофа тук. Трябва ми нещо гадничко така. Сте тук. Не, табелката е тук. Къде беше? Зомби флешът. Взимам 38 стрели да имам. Така да се подготвим. Този морков е защото... Аз пък морков. Тези отвари на силата са защото щях да хода при зомбитата, но ще си ги оставя в Ender Chest-ът. Викам да си направя някои инструменти, например като 2 кирки и лопата. Тук има изхъбена кирка. Такъв е животът. Меч и лопата. И дърво за още кирки. Така, къде е камъкът? Правим ли ги, бе? Къде е камъкът, е? Дай пръчките. Значи първо ще направим меч. Искам да направим кирки. И една лопатка. Да. Още една къщичка за вилиджери. Така, тук трябва да има безкрайен. Ето да. Аз сега не знам какво да правя. Сетих се какво ще правя. Трябва ми изключително много дърво. Той май обра цялото дърво. От тук взимаме така, не ме интересува и... Обирам дървото, като първият циганин. Не, сетих се, ще го направя от камък. Имаме много. Само ми трябва 1, 2,
Е така. 4. Така. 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 Значи, сега ще направим една вратичка. Как съм ги изчислил. И около 2 стака и 56. Стак и 56 оградки. Това го оставяме и да вземем всички семена. Така. Тук картофи, дини, тикви. Аз морков някъде оставих. Оле, къде оставих морковата? Някъде пак съм сгафил, съм го оставил. Къде съм оставил шипания морков, Някой да е взимал морков. Ето го, майко, къв съм сляпта, не мога да го видя. Така. Yes. Така, влизам. Добре, кокошките се бъгват и излизат вече. Това е нещо ново. Лагат при кокошките. Ще ми трябва много храна. Опа, йоло. И нека направим. То е това. И той взима да ги изстрелва и яйцата. Да, чупат са тук. И тази кокошка сега ще изяде мечът. Готово. Изяде го. Така. Мага всички... няма да се занимавам. И казах това... Тук някой да го направи, че падам, обаче никой не слуша. Добре, къде залагни, къде не. Това е нещо друго. И така. Започвам и с пшеница тук да посеем малко, защото никой не се е направил трудът. То някъде тук трябва да сложат една кофа с вода, защото как ще се напояват, никой не мисли. Добре, бъгна са. Това е нещо ново. Това скоро ще се напои. И от тук. Днес ще правя голямата ферма. Тук всичко с пшеница за кравичките. Обаче аз сега не знам как да го започна. Например, откъде да го започна? От тук. Така. Добре, тук стана някакво... стъмнява ли се? Сега ще ме пречукат. Даде ми семи, какъв късмет. Брат ми, я при края ти да ми помогни, защото се стъмнява и сега ще... Донеси в... защото... Не знам къде изходят. Загубих се някъде в мината. Ти си много просто се. Брат ми, пак се е изгубил някъде в мините. Ама не съм 20 левел все пак. Какво че си 20 левела? Не ме интересува кой левел си. Какво си намерил? Голд. Голд.
Той Данчо намери голд. Това трябва да го изравна цялото. Чакайте да си освета. Ой. Да, ето го и първия изрод го видях. Тук ще е хубаво още и на мелница да са построили нещо като хамбар. О, не може да ме оцелиш. Как ме нацели, бе? Мри, бе. Тук ще има хамбар. Опа. Данчо, съжалявам, хамбар няма да има. Ела, бе, красавец. Откъде? Яо, гледай ти. Ага, чакай, не си познал. Няма да стигнеш до края. Ще дойдеш да ми помогнеш, брат ми. Ако намеря изходът. Ти докато го намериш, аз мога да не съм жив. Намерих такова. Спаунерът. Идвам. Добре. Имаш ли гранати? Мини през чикън кукър, може да има. Защото аз имам 10 пилита. Ето, зомби. Не дей така, бе, красавец. Сега, така, стоим. What the fuck? Зомбито с един удар ме изпрати в космоса и умрях. Данчо ми се смей. Значи сървъра лаги брутално. Брат ми, бързо идвай. Бързо слизай. Сега ще го бия сейца. Неговата мама е нищозна. Ще ме обрал половината айтеми. Добре, че нямам нищо ценно у мене. Само 5000 семена. Къде си, бе? Имам си разправия с теби, бе. Държи ми меча! Не спили, бе, не го би спили, бе, така, бе, Ари, бе, брат ми, че тук идват... Идиш, ма и при мен идат. Скелети, бомбаци. Чакай, да приготвям лъкът. Ари, бе. Брат ми, бързо, че тук ритнах камбаната. Аз умения, ако трябва ще ти дам. Няма сега. Сега е тук да го почистиме това. Пази ма нещо да нима гъкнив. С мечови, с всичко скачай. Имам кирка. Нямам меч, меча ми се изхъби. Ето ти моят. Малко е изхъбен, ма. О, чакайте малко. Това беше някакво екстремно. Той Данчо ще види на клипа зомбито кафе е стрелвач. Как ме изстреля в космосата. Иди ми направи лопата. Имаш ли дърво? Нямам нищо. Един крипър май ма видя. Не. Аз съм фул да ти кая. Чупи от някъде малко дърво, чупи. Дами и господа на клипа, моля ви, кажете ми какво беше това, бе. О, зомби вилиджър!
Ай, бързо, иди му дай това. Аз ще го... Ето ти лопата. Аз ще го защита от слънцето. Е така. Отивам за нещата. Жив ли си? Дадох ти едно шест. Е тук. Чакай, той трябва да държи нещо. Вземи го вземи го. Ето ти ротан флеш, вземи го Ей. Вземи там долу ротан флешът, това е тапанар. Виж колко е тъп. Айде, аз ще седа тука. Дочествам да съм. Ай, че идват още зомбита, бе. Да. Мале стана. Желязна лопата, найс. Чакай да си извада мечът. Илатио Не ми го даде, бе. Аз имам друг, аз си направих резервен. Аз трябва. Защото знаех, че застане така, знаех, че се прицака нещо. О. Ето ме. Да ми далеч от отварята, да не те избаса и тебе и да си слаб един чадъл. Дай аз да му... Дай аз. Искам аз. Ето. Чакай. Дай ми. Къде? Къде е златната ябълка? У мене. Дай ми. Дай, искам аз. Искам аз да направя ритуал. Значи хора, трябва ви отваря на слабостта и златна ябълка и правите така. Опа. Оцеле мен. И му давате златната ябълка. Го покри, да не го прецапя. И обаче изчакайте един момент. Да, чувате го. Значи, давай ние да се залавяме с работата. Освети ми. Е тук. Иди направи каменни оградки. Не, виж. Слушай сега. Слушай. Ето ти тези оградки. И заобгради зад шуберкинса. Ето ти и тази пръст да слагаш зад шуберкинса. Ето. Не, дай ми малко. Хвърли ми около, да знам, 10. Някъде. Аз му казах 10, той. И ще трябва да правиш още. Иначе да ходя да отиваме за кама. Татко, може ли да ми насечеш обикновено дърво? Чакай, аз ще му пиша. Остана ли ти пръс? Яла, е това да го запълним така. Чакай, аз ще си взема от някъде. От тук ще си взема пръс. Да може да ни ходят отзад. Тия смърсници. Обаче това беше много екстремно, Пак ще имат... Стига. Пак ще е забързано с забавна музичка. Че ми останаха само две. Свършим кама. На мен аз имам 5. Само колкото мъж. Това бяха. Добре, тук... Отивам да ходим. Значи, то още се... Лекуваш ли се? Ще... Лекува се. Айде, иди такова ми донеси още оградки. Аз... от тук, бе, виж, от тук излизаш, така излизаш. Аз не знам даже за какво направих това. Това, ето, занеси го и него, ето. Хвърлям ти някои буклуци да ги занесеш. Чакай. Чакай да видя някакви. Ето. Само 3 ли? Каквото вземеш. Още си. Значи ние ще влизаме от тук. Чакай да ти кажа колко оградки да направиш, чакай. Чакай. Защото тук става екстремно. Значи всичко за шуберкин си заградил, нали? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
За сега 10. Изчакай да видя някъде глади, дали може. Изчакай. Изчакай. 10. Не, те се правят по 6 наведнъж, значи 12 ще направиш и ми ги донася всичките. И тук някаква малка къщичка с чест ще направим. За селянината. На мен сега ми трябва ми много яко кофта. Кърпичка, откъде? Крави. И ми донеси такова. Мотиката се хвърлих, сега не мога да влея да се взема от зомбито. Донеси ми му. Стана! Да. Селянин. Такъв дава брони. Ама, дай ми мутиката. Добре. Виж, аз ще правя и така, ти ще слагай семената. Ела да ти дам семената. Колко неща може да взимаш? Але. 3 ли? Аз ти хвърлих 5 стака семена. Взимай. Дай ми някои буклуци, бе. Ето тук до мене са, виж. Да, хвърляй. Камък. Тъпанак, що не си ги оставил в честата. Ти взе редстоуна. Не, желязото взе. Някакво пръс имаш ли? Някаква. Хвърляй, защото и аз имам 22. Айде. Айде, свагай. Чакай, тук. Изчакай да видя къде... Да слагам вода на места. На места ще слагам вода. Вземи... желязото е такова 6. Ама аз гледам изпеченото. Ето ти още и на кофа. Ето ти и на кофа, взимай и ти слагай. Ама по-трудното ти знаеш как ще... Тия селяни Данчо им прави къщи тамка, а ние тук ги затваряме. Да, то даже сме обрали стаки няколко. Взимай и слагай. Данчо тук иска за хамбар, ма... Да. Всъщност, я го викни. Чакай, аз ще му пиша. Ма той много знае къде сме. Затова се пише къде. Да видим, ще дойде ли. Идва ли? Аз... Ето го идва, бе. Пуснах се на 10 чунка 220 ФПС. Чакай. Какво? Чакай.